И днес на форум на Американската търговска камера, ако не се лъжа, в Шератън, луксозен обяд с много подакващи такива обслужващ персонал на премиера в лицето на шефове на медии, на BTV, на Нова, на Канал 1, шефки на медийни концерни като Гочева и други такива лица и разни бизнесмени, които са също такава килимче на властта. На луксозен обяд в присъствието на новата американска посланичка, премиера Борисов каза няколко бисера, които със сигурност ще влязат отново в хумористичните рубрики, но аз ще се спра на нещо, което той каза с сериозен тон. Става дума за национализма. Премиер-министъра Бойко Борисов се произнася за национализма. Внимание сега тук. Какво казва Борисов? Нека да чуем това видео. Трябва да спазваме правилата. Иначе Европа ще стане жертва на популизма и национализма. Много е лесно да излезеш и да кажеш на хората, ако аз дойда на власт, ще вдигам пенсии, заплати и ще правя работни места. Как? Откъде? В парламента поне 10 пъти до сега съм обяснявал как и откъде могат да дойдат средствата. Ето ви това, което пише на плаката. Ще го изчета дословно. Къде са парите на България? Електроразпределението ни е подарено на трите чужди фирми ЧЕЗ, ЕОН и ЕВН. Годишно губим над 1 милиард евро. Комуникациите ни са подарени на трите чужди фирми МТЕЛ, Global и Vivatel. Годишно губим над 1 милиард евро. Добивът на злато е подарен на чужди фирми чрез престъпни концесии. Губим годишно над 3 милиарда евро. Контрабандата на българските митници се увеличава. Годишно губим над 2 милиарда евро. Правителството отпуска огромни помощи за циганското население. Годишно губим над 3 милиарда лева. И какво постановява програмата на партия Атака? Планът Сидеров. Минимална пенсия в България 500 лева. Минимална заплата 1000 лева. Сега. Ето как ще стане това. Незабавно разваляне на договорите с ЧЕЗ, ЕОН, ЕВН и връщане на печалбата от над милиард евро годишно в български ръце в полза на цялата нация. Незабавно разваляне на договорите с МТЕЛ, Global и Vivatel и връщане на печалбата от над 1 милиард евро годишно в български ръце в полза на цялата нация. Незабавно разваляне на концесиите за златодобив и връщане на печалбата от над 3 милиарда евро годишно в български ръце в полза на цялата нация. По данни от последните проучвания в България има залежи на злато за над 700 милиарда лева. Нов регламент и състав на митниците и връщане на печалбата от над 2 милиарда евро годишно в български ръце в полза на цялата нация. Строеж на 2 нови блока на АЕЦ Козлодуй плюс нова АЕЦ. Създаване на държавна банка само за бързо и ефтино кредитиране на малък и среден бизнес. Създаване на кооперативна банка с начално финансиране от държавата специално за селското стопанство. Ликвидиране на безработицата за 6 месеца със специална държавна програма за заетост чрез държавни проекти и поръчки българският работник преди чуждия. Създаване с държавно финансиране на високотехнологичен парк и държавен център за реализация на български изобретения и патенти, които ще носят милиардни печалби. И последно, генерално пренасочване на българската икономика към Китай, Индия, Бразилия, Япония и Русия, което дава стратегическа опора на целия този план. Тези промени са възможни, те са жизнено нужни на България. Можем да ги направим, знаем как. Нужно е само едно. Трябва властта да е в правилните ръце. Това, уважаеми българи, пише на плаката, който ще бъде разлепен във всички български градове до изборите, за да може всеки българин да го прочете с очите си, защото продажните BTV-та и други телевизионни канали няма да го предадат. Те няма да кажат какво искаме да направим. Няма да покажат как можем да го направим, защото това е изпълнимо и то е реално, господин Борисов. А вие се събудете от сън, отворете си очите, ще го прочетете и пред Министерския съвет, ще ви го пратя специално с препоръчено писмо, господин Борисов, за да видите как и откъде. И ако след това продължите да мамите, да демагогствате, мога да ви кажа само едно. Господин Борисов, не ставате за министър-председател, напуснете този пост, отстъпете го на човек и на хора, които могат и знаят как да направят
доходите на българите сравними с европейските. Вашите доходи са добри, аз съм убеден. Всички говорят, че вече сте милиардер. Само, че милионите българи живеят в мизерия. За техните доходи следващия мандат и правителство трябва да работят на първо място. Ако продължавате да повтаряте, че няма как и няма откъде, вие показвате, че или сте накадърен, или сте послушен васал на колонизаторите, които ви тупат по рамото, давате им скъпи обяди в Шератън и правите поклони пред тях. Те са тези, които искат България да няма ядрена енергетика, да няма икономика, да няма високи доходи и да бъде нация от аборигени, които да живеят мизерно. Щом вие сте съгласен с това, значи не сте българин. Значи не обичате българите, значи не работите за българите. Така че престанете с демагогиите, че няма откъде. Показах ви откъде и ще ви го показвам пак всеки ден и всеки час.